За Анатолий Боса. Само поздрави при Анатолия на моя татинци. Да ме и ви отгаза. Оригинално. Абе не само бига. За Джамайката. Поздравям само на оката. Sempre din да ще взема грина. О, не е проблем. Сега искам да направиш една песничка специално за наш приятел, за Анатолиото. Ма да вземаме туда са конститута. Ама нищо за Анатолиото да направи една песничка турска. Бюлен Терсо, Шкър съм да. Айде. Ram pam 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 no no potrei presa Anatolia. Да, бе Анатолия. Aliçito nereden siksin seni Aliçi? Boşa ne mali senin ağzına. Vereyim ağzına Aliçi. Поздравям само на оката на Аличето на среда влезе змия. No. Поздравям само на бабата Бялото. Камарил го накер, камударил му. Ти мирил му чао. Бикендем ли? Олгам, делван.